Тегав е. На едно? Тегав е. Не, човека избяга, остави го на едно. Ще играем с първото оръжие, което видим в Fortnite Battle Royale. Така че, мисля, че можем да започваме. Добре, къде ще скачаме? Скачаме ей тука. Така. Добре, това е добро. Те са двама. Трябва да нафармя мац. Таната не ти взима фул демидж, мисля. Да, не ти взима фул демидж. Опа, на мен човек, ето го. Оп, минус. Тегав е. На едно? Тегав е. Не, човека избяга, остави го на едно. Аз обаче съм много мац. Като ма би, аз фармя материали. Много съм умен, между другото. Ето го, скачаме. Много слаб съм станал на тази игра. Не мога го оцеля. Един час не мога ми се оцеля, може съм много добър пък. Между другото, хора, да знаете... майка ти тъпа. Копеля мръсно. Да, бе, мате, интернета ми ще спре! Защо? Чакай. Давай. No интернет connection. Би трябвало, казвам, защото не знам. Така, добре, вземи кирките и гледай да ходиш за оръжие. О, интернета. Да, няма да стане. Ама няма значение, пак с кабел ще е по-добре. Виж 30, пак някъде 40. Не, същата работа е. Има човек, внимай, оръжие. Оръжие, не умирай. Моля се, до тебе буквално. Убий го с крики. Давай. Бате! Айде! И взе тая тъпата помпа за първо оръжие. Взимай, бързо, човек! Зад тебе! Има стъпки, ето го. Внимавай, не спами, тази не е за спамене, имаш още един патрон. Помпата, не строй, ще види помпата. Зареди. Добре. Вземи мотора и го карай само по улицата обаче. Да. Има някой във влака, внимай, пази се и карай само по улицата, защото на кълта... Да, видях. Я натисни... Опа, там има човек. Ще бягам сега, защото... Опа, задърж спейс. Не ще спейс. Така можеш, като има и такива паири, да се засилиш и... Колата! Колата е много по-добре. Да. Shift. Ето я колата. Сега може да го задържиш много дълго. Знам, обаче няма. Ще пазя гориво. Разбира. Ето, shift да го убиш, да стреляш, ще те оцели. Факт от коня. Факъпна тежко. Внимай, защото колата си е на малко. Опа. Давай към него. Не. Добре. Що не го може да го пусне животе? Сега ще избягам, защото колата ми е на ултра малко. 297. Тук има патрони. Ама той е тука човека. Не, тега. Тук е пред тебе отдясно. Значи Ни тръгвам. разби всичко просто. Не, мързо. Давай. Как Другия. Добре, другия. Стига си го мислил. Добре, за тебе, давай, газ. Shift. Не. Слез, ще оцели. Давай, убий го, твоя, на едно. Аре, пич. Оцели го, бе! Смешно ми, просто ми е трагично дори. Убий ги, защото ще се убият, мой да имаш повече килове. Добре.
Моля се, убий го. Марио, оцели ги! Абе, пичове, дай не ми обръщат. Ама, аре да ги убиеш. Аре, убий го. Давай. Давай. Аре, бе! Защо не мога да го оцелиш? Моля се... Да, скирка, скирка, гаврата, гаврата, гаврата! Гаврата, бате, гаврата! Се върна буквално на това, където кацна ли е тук? Да, май. Не, аз не. Не, ти кацна на това, където е моста на хора. Които кемпват. Аре, отиди към него. Елче. Отиваш на обратно, виж стрелката си на къде сочиш. Ти трябва да... А, така, натам. Задръж, задръж шифта. Не, телепортира с маската, бе, пич. Това... Ако искаш, може изкочиш. Кале, бе? Затова. Ето го. Shift, shift, shift. Що Ако ти кажа да слезеш от колата, слезе. Много си добър, бе. Нали? Ставам за шофьор. Дай наобратно сега. Влезеш му пак. Влезеш му. Взеха ти го зад тебе, зад тебе. Знам, обаче... Колата си е на 48. След веднага ще гръмне. Бягай, надалеч от нея. Строй, строй за тебе, строй за тебе, строй за тебе. Зад тебе строй. Добре, строй. А, така, строй. Добре, вземи оръжие. Вземи оръжие. На там, където са стъпките. Добре. Не, скачай. Не, нямаш. Осми. Да, пак е по-добре от мен, защото аз умрях по някакъв много умен начин. Добре, така, сега, къде скачаме? Скачаме ето тук на този мост. Майка ти. Над него. Правото оръжие. Нали това ти казах, че мразя? Нали? Дете. Тихо. Така, добре, единия е дет. Друг е нататъка някъде кацна. Мога да взема патроните, но не и помпата. Аз обаче нямам патрони за SMG. Имаш 20 патрона. Айде да го преиграеш.